този компютър на плейбек, шефе. Всичко е на запис. Насекъде излиза шоуто на Слави. Каквото и да натискам, се шоуто на Слави. Така, да не обръщаме внимание на грешки, и ние сме хора, и ние бъркаме, и ние грешим. Уважаеми зрители, ще ви говоря за госта ми тази вечер. Той е много интересен човек. Той е роден в Дания, в семейството на академични учени, завършил е философия и сам е преподавал в Копенхагенския университет. Тук нищо странно. Ако добавя, че този човек 4 години е тренирал бокс, участвал в множество улични избивания, има 94 скока с парашут и е опитал всички видове наркотични вещества, още преди да бъдат забранени от датския закон, нещата стават малко по-особени, но все още няма нищо необичайно. Необичайното идва от това, че моят гост е носител на една от най-мистичните уважавани религиозни титли на изтока. Той е лама и изповядва една от големите световни религии, будизма. Нещо повече, той е най-значимият будистки учител на Запада. Като православен християнин и човек, който не живее в Индия, Китай или Тибет, а на Балканите, бих ви казал, че от обща култура само съм запознат с вярванията на будизма. Знам обаче, че в последно време тази религия се превърна в нещо като мода за световни знаменитости. Сред последователите на будизма са хора като актьора Ричард Гир, певицата Тина Търнър, футболиста Роберто Баджо и много други. Не знам с какво ги привлича будизма. Може би с това, че единствената религия в света, под чието знамена не се е водила нито една война. Очаквам с любопитство разговора с моя гост и се надявам да ви даде отговор на тези и на други въпроси, в които съм сигурен, че и вие си задават. Дами и господа, представям един истински будистки лама, Лама Оле Нидал. Вечер. Много ми е приятно, че съм тук. Радвам се, че сте в България и сте на гости в моето шоу. Чух колко е важно това шоу, затова много се радвам, че съм тук. Как да се обръщам към вас? Има ли някакво специално обръщение? Оле или Лама Оле, както и да е. Как изглежда един свят човек от изтока? Има ли семейство? Има ли деца? Как се облича? Имаме всякакви видове. Някои живеят извън светския живот, те са монаси или монахини, докато други са светски личности, имат своите семейства, а други само медитират, те са йоги. Така че, зависимост от качеството си, те биха могли да намерят нещо за себе си в будизма. Аз съм изненадан, като кажа лама, будизъм, Тибет, и оставам с впечатление, че ще влезе друг човек, който ще прави така, ще бъде облечен по някакъв специален начин. Да, влиза един изключително спортен тип. Много гости са ми били в моето шоу, много гости от чужбина, световно известни, но много рядко някой стиска така здраво, както вас. Да речем, когато ми бяха на гости Армия Флавърс. Видях, че си много едър и затова реших, че трябва да те впечатля. Бяха на гости една много известна група в България и в Европа, Армия Флавърс. И аз съм свикнал да стискам здраво, като стиснах един от нейните певци, който каза: "О, толкова си силен." Толкова си силен. Не мога да свиря следващата седмица, силно за това. Ще ти се обади моят адвокат. Добре, но все пак, каква е, защо така изглеждаш? Защо не си в традиционни дрехи? Не правим това. Когато си светски човек и си йога, може да носиш каквото и да било. Само монасите и монахините имат специално облекло, което носят. Но честно казано, бих се чувствал доста странно, ако нося пола. Наистина доста странно бих се чувствал с пола. Аз съм дъчанин, ние носим панталони там. А шотландците как ли се чувстват? Зависи колко е студено, мисля. Добре, как от бокса, от скачането с парашут, от боя,
отиваш в религия, която е наистина религията, по чието знамена не се е водила нито една война. Всички екстремни спортове са просто за да опозная ума си. Исках да опозная себе си, да видя докъде мога да стигна. Така че сега го правя посредством медитация. И постоянно все пак скачам с парашут, както и обичам мотоциклети. Но, разбира се, идеята е да извлека полза за другите от всичко това. Да науча неща за ума, което да мога да предам на другите. Това винаги е идеята ми. Как мина тази граница? Защото това е граница, да си екстремен тип, да скачаш парашут, да побеждаваш чрез тялото си. Как стигна? Запознах се с човек, който напълно промени и мен и съпругата ми. Първият роден лама на Тибет, 16-то му прераждане от 1100 година. Той сложи ръцете си на главите ни и ние видяхме светлина и всичко стана възможно за нас. Това се случи. Това беше личен контакт. Аз съм също екстремен тип. Не вярвам в това, което ми казваш. Как така някакъв човек ще сложи ръка върху главата и ще видиш светлина? Как става това? Кажи ми. Аз не мога да разбера. Аз обичам също. Това се случи в Непал в 69-та година. 2 дни преди Коледа. Так му бяхме пристигнали, аз и съпругата ми с кола, бяхме минали през цялата Евразия. Пристигнахме, имаше много жители на Тибет. Винаги сме ги харесвали, защото те имат много добро чувство за хумор, много свежи хора. Третират жените както трябва, а не както в исляма се третира жената. Жените им са свободни, така че имахме много добри отношения с тях. Проследихме ги. Стигнахме до едно място, което се нарича Сваямбу в Непал, в Катманду. Там имаше много тибетци. Имаше един човек, който седеше, гърба му беше опрян на стена, правеше нещо, държеше нещо над главата си. В същия момент светна светлина в очите ни и не можехме да видим точно какво се случва. Но усетихме, че има нещо. След това, в момента, когато махна от главата си това, което държеше, всички тибетци започнаха да тичат към една врата. И тогава аз като социално-европейско животно усетих, че ето тези хора нищо не ги интересува, искат да влязат, не ги интересуват възрастните, децата не им дават път. Затова започнах да задържам тези, които са силни, за да мога да влезат по-възрастните или по-слабите през вратата. След това съпругата ми и аз, след около час, след като задържахме хората да не се тълпят, влязохме вътре и видяхме същия този човек. Малко на теб прилича. От него излиза светлина. В момента, в който влязохме, той сложи ръка на главите ни, ние погледнахме нагоре и той стана голям, колкото небето, и излъчваше светлина. Това мога да кажа. Ето, това беше първото преживяване. След това започнахме да се движим. Хората ни преместиха на определени места, даваха ни нещо да хапнем, нещо да пинем. Обвързаха шалва около врата ни. След това излязахме и след това държахме една желязна ограда и видяхме този наистина силен човек, който благославяше всички, които минават покрай него. Седяхме и си казвахме какво се случва, какво се случи. Ето това беше. И после? След това останахме. Останахме над 3 години. 3 години. Учехме. Учихме с ламите, учихме различните видове медитация и така нататък. Моята съпруга, която е тук, стана експерт по тибетски, тя превежда на тибетски. И двамата получихме титлата лама. Тибетците казват, че ни познават от предишен живот. Аз също си спомням неща.
Така че всичко се напасна. 86-та минахме през източен Тибет, места, на които не е стъпвал бял човек, и разпознахме всички тези места. Няколко места, където съм сънувал, че съм бил, когато съм бил малко дете. Знам, че това звучи странно на Запад, но ние не смятаме, че самият мозък произвежда ума. Смятаме, че мозъкът трансформира ума. Смятаме, че ума, който в момента се намира в мен, е минал през най-различни тела преди да дойде тук. И когато това тяло умре, той ще продължи и ще влезе в други тела. Така обясняваме прераждането. Значи аз съм бил също преди това някакви неща. Сигурен съм, че си бил страхотен и си бил наистина пълководец. Виждам го. Смятам, че си бил такъв пълководец на племена. Така е. Не, прости ми, аз съм доста човек, който съмнява. Много уважавам източните религии. Интересувам се, не много, но достатъчно от общата култура. Вълнувам се от конфуцианство, шинтоизъм. Просто имам възможността понякога да прочитам по някоя друга книжка. Любопитно ми е, но се съмнявам в много от нещата. Така трябва. Продължавай да го правиш. Аз правя същото. Но много неща, които казва Буда, и той е: не вярвай в нещо само защото Буда го е казвал. Изпробвай го и бъди своя собствена пътеводна светлина. Значи в Тибет има друга енергия. Всички хора, които познавам, които са били в Тибет, се връщат малко или много променени. Това не може да не ми прави впечатление. Въпреки че съм силно реалистичен и песимистичен типаж, все пак има факти. Всеки, който е бил в Тибет, се връща друг човек. Или поне много по-духовен, или много по-извисен от това, което е бил преди. Има друга енергия, със сигурност. Не съм бил в Тибет, но с огромно желание бих отишъл. Но там има друга енергия. И ти си я усетил. А в България каква енергия усещаш? Тук, на тези земи. България се промени от 92-а, когато дойдох за първи път, до сега. Превърна се от кисело мляко в шампанско. И стана много приятно. Това е изумително сравнение. А къде си израснал, Оле? В Дания. Много близо до Северен Копенхаген. Родителите ми са интелектуалци. 50 книги написал баща ми. С брат ми бяхме доста буйни като деца. Да, имал си буйно дете. 4 години се занимавал с бокс. Опитвал си дрога. Лежал си в ареста за контрабанда. Извинявай, какво контрабандираше? 34 килограма злато в Индонезия. Не ме хванаха обаче тогава. След това екзотични продукти за пушене за мои приятели. Контрабандираш. Тогава все още не беше съвсем незаконно. Бяхме толкова авангардни, че правихме повечето неща преди те да бъдат обявени за незаконни. Полицията въобще не знаеше, че съществуват такива неща. Сега как гледаш на това ти минало? Смятам, че е била голяма грешка. Загубихме цяло поколение почти. И всички, които се интересуват от това, трябва да им кажа, че не съществува нито едно лекарство, както и нито един наркотик, който може да накара хората да бъдат щастливи. Може да кондензира щастието и може да за половин година щастието, което би изпитал, за 8 часа да го усетиш. След време обаче започваш да получаваш писма от банката, че дължиш пари или че си надвзел от сумите, които имаш. И след това започваш да развиваш психологически проблеми. Но ние не знаехме за всичко това. Аз писах за Олдъс Хъксли. Това беше моята теза в
университета в Копенхаген. И Олдъс Хъксли казва, че това е един химически начин да изживееш най-великото усещане на йогите. Тогава обаче всички го твърдяха. И тогава откриха, че всъщност то ограбва нашето подсъзнание. И всички мои приятели от този период вече са мъртви. Смятам, че 5 сме останали, ако не се лъжа, от една група от над 50 човека, които бяхме много близки приятели в Копенхаген. 65-66 година. 5 са живи. Съпругата ми, аз, които сме лами, както и още 2 приятели, които работят в университета и изследват будизма. И едно момиче, което понякога е тук, понякога там. Има малко проблеми с горната част на тялото. А как гледаш на нормалните човешки дейности, да речем секса? Смятам, че любовта е най-голямият дар на човечеството. Смятам, че това е много важно. Ако не изразяваш любов, значи имаш невротичен характер. Изразяването и даването на щастие на други е нещо, което е много високо като ниво сред светските будисти. Разбира се, не монасите и монахините, те са дали обет за безбрачие. Но не защото му има нещо на тялото, за това да са безбрачни, а просто защото няма как да имат семейства и няма как да живеят светски живот. Защото ако имат нормален любовен живот, то би трябвало да не са монаси. По никакъв начин това не означава, че ума е добър, а пък тялото е лошо, както е в християнството. Не. Тялото е един инструмент, който носи щастие на другите. Агресията? Лоша. Как може да се бориш с нея? Човек се опитва да разбере дали някой е търпелив или пък е враг. Търпеливият човек винаги, пациента е човека, който винаги влиза в трудности. Обикновено ги изпращат в Швеция. Винаги. И съответно имате врагове. Другият тип. Са 400 килограмови горили, които стоят в другия ъгъл на стаята. Ето казваме голям враг, голяма чест. Ето така. Добре, ти след като знаеш добре какво означава да си агресивен, за да побеждаваш. Никога гняв. Гнева е забранен. Буддистът може да бъде воин, но никога не може да мрази своя враг. Може да защитиш семейството, страната си, всичко останало, но не можеш да мразиш врага си. Трябва да се опитваш минимално да навредиш на другия. Около 2 месеца бях в Русия и го правя всяка година. Пътувам зимата през Транссибирската линия, обикновено с няколко стотин приятели. Една част от тях са руснаци, други са от Западна Европа. И голяма част от моите войни са спицнаци и омони, което означава, че наистина са били в войската, в добри специални части и те ме питат какво да правя. Казвам, опитвайте се да удряте ръцете, краката, а не важните органи в тялото на човека. Какво друго да им кажа? Как да побеждавам? Ако им кажа не стреляй, то тогава ще бъдат застреляни техни приятели. Как да побеждаваш, ако няма гняв? Печелиш, защото е за най-доброто на всички това ти да спечелиш. Защото ти знаеш, че това, което представляваш, е по-добро от това, което представляват другите. Например, сега проблемите с исляма. Всички сме заявили, че имаме една култура, която защитава жените, защитава прозрачността и демокрацията и си заслужава да бъдат защитавани тези неща. Така че по този начин можем да ги спрем. Ако няма омраза, няма гняв.
За тях също би било по-добре. В дългосрочен план, разбира се. Според едно социологическо проучване скорошно, според него ние българите сме, може би, най-песимистично настроените хора на света. Казвам го съвсем сериозно, въпреки че едва ли има такива основания за подобни чувства и подобна преценка за живота им, но огромната част от българите са изключителни песимисти. Само за сравнение, населението на Бангладеш, което живее много десетки пъти по-зле, отколкото средностатистическия българин, е едно от първите места по оптимизъм. Но тъй като аз не живея в Бангладеш, а в България, и съм средностатистически типичен българин, и се вълнувам от името на моите съграждани, какво би ни посъветвал като лама? Би казал, и адът, и раят са тук, изслушват се между ушите ни или вътре под ребрата ни, където и да смятаме, че се намира нашия ум. Ако ние решим, че трябва да гледаме красивото, смисленото, прекрасното, привлекателното, то тогава ние постепенно ще изградим един красив свят за себе си. Много от бедните страни по света, например в Африка, в Южна Азия, всъщност има хора, които се усмихват, защото ако имат проблем, веднъж са загубили, са решили, че ако не са намерили точно това, което търсят, то тогава губят за втори път. Така че трябва да се усмихваме повече, за да се опитваме да се контролираме. Тук на Запад ние смятаме, че правителството носи отговорност за нас. Или пък хората очакват Бог да им помогне, ако има някакви трудности. Ето защо ние си позволяваме да бъдем песимисти. Това е един лукс, който си позволяваме. А те нямат този лукс. Те имат усмивка. Значи отговор е в самите нас. Точно така. Няма нито къщата ни, нито колата ни да станат щастливи. Това, което може да стане щастливо, е нашия ум. Който търси щастие на други места, е глупак. Къде най-лесно може да го намериш? Намираш го между мислите, зад мислите. Това, което познава мислите. То е една излъчваща светлина. Ако можеш да видиш огледалото зад картината и да видиш океана зад вълните, всички неща ще бъдат идеални за теб. Всичко ще носи смисъл, защото показва колко е богат ума. И тогава и смъртта, и болестта ще бъдат точно толкова интересни, както и младостта, и щастието, и любовта. Това е вярно, защото на това ниво, на нивото, за което говорим в момента, ние не говорим за тела, не сме привързани вече към тях. Ние знаем, че телата остаряват, те се уморяват, те умират. Ние знаем, че мислите и чувствата идват и си отиват. Следователно, тук разглеждаме самото осъзнаване като такова. И тогава виждаме факта, че нещата могат да изчезнат. И това е толкова интересно, колкото факта, че те могат да се появят. Че нещата се изграждат е точно толкова важно, както и факта, че те се разпадат. Това е играта на ума. И двете са свобода. Ти как се чувстваш? Щастлив ли си? Сега съм на 64 години и мога да започна да усещам тези неща по-малко, но съм щастлив. Защото моите ценности не се крият в тялото. Моите ценности са добрите ми мисли. Всичките добри чувства, които изпитвам към хората. Това са моите ценности и наистина съм щастлив. Не бих се сменил мястото с никого. Честно. Ти си
много различен човек. Виж какви думи използвам. Говорил съм си с много хора. Хора, които са носили отговорност за огромен брой други хора. И винаги е прозирало неудовлетворение, страх, мечта. Но никога не съм си говорил с човек, който по такъв начин да бъде убеден в това, което казва. Така че си различен. И аз не съм този, който би ти правил определения, атестации, каквото и да било. Позволявам си само защото си ми гост и защото съм искрен, но си различен наистина. Имах много добри учители. И аз научих нещо от теб сега, че трябва да гледам повече вътре в себе си. Бих искал... Благодаря. Ще ти хареса. Ще помоля да напишеш нещо в моята книга. Нека всички същества получат щастие и причината за неговото. Уважаеми зрители, на гости беше Лама Оленидал.